предизвикателството е следното. С един приятел се хванахме на бас, че няма да мога да направя 6 фиша за 60 секунди. Ако загубя баса, трябва да си направя мустаци като Хълк Хоган, така че се постарая да го направя. Пожелайте ми успех! Условие е да не скъсам нито един силикон, докато го правя.